Panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Getting the licks in the band. Legacies. И дай да те са тиши у нашето ново видео. Това видео огромната поддръжка. Нашето ново видео. Сладки ши. Днес сме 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 гледали неки ОМГ видео на тиктоците. Че, сега ви покажем кой ни ги снимат. Гледайте! Две туалет папири, вие се Ферекс, безплатна реклама, ала не я помня. Да, не се Ферекс, да разказвам. И сега, кой противоизлъче Продуктът? Добре. продуктът е сама, мама не знаете ли какво сама, ми не са те пухаме, не са те пухаме. Да, не се пива, не се пива. И можем да почнем, да. Идеме. Кой не ги ринкова? Ой, не ми тежко какво съм микрофон. Ова моя сестрица купила за да снима на тиктоци. На тиктоци? Ова има, гледай. О май годнес. Ай! Пошмо. Идите добре. Трябва да се е малко се накирам. Иди долу! Go! Шкам чу. Готово. Да си продължим. Шо го и аз го врачам. Да, го врачам спорта. Да, бе, ти да го дам, бе. Не можеш така. Защо? Моля душа да свъртиш. Ева. Не знам как било. Вземам с истото стълно. Да, Европа не бе да ги арчим на тимом. Няма да ядем. О, да беше шлак. Да беше шлак лопне. Ще лопне. Лопне. Не. Видя куќата пропадната. 3, 2, 1, go! Ей! Не, шлак. Брат, не е фер. Немаше връзка. Не е фер. Не, добре, че ти си. Не е фер, Не ти фокус, ми се. не е фер. Само Не, другото. не. Сега за мен така. Кава нямаш гледа цела е тако и ти имаш. Брат, едно е стане ярче. Да ми видя по-оставено сега. Кава. Постави на пидебия, не дупи на ти. Сега не трябваше да се яде. Да звук дина. Че ги направим. И само да ми се навлажник и ми се скине. И мене ми е влажно. Брат, сега ще правим? Че. Не, така. 3, 2, 1, go! Че, Айде, що чеге да ти имам че. Това го, не го мърдате го. Не го мръдам бе. Те гледам. Що ме гледаш ти па? Де ти малци имаш да? Не. Най-бе да си я сел съфетка позади, да не ти пайга. Имам то, бумбаро да ти имам. Лага по сига. Дай са, те игрите. Аз съм с ядето. Защо? С ядете. Имаме кокошки, си чуваме и зад. Брат, дай съфетка да извадя. Защо? Добре, да така го искам, не така. Нема да го викаш сега, айде. Думаш и седецата, да. 3, 2, 1, go! Не, че горе да ти имам това. Чега бе, бомба! Ти ти падне яйцето в битката. Ей! Неделя и сри! Three, 2, 1, go! Haydi, gaz! Ya.
Što je baš cijelo. Aj. Ne. Aj, daj, pena. Ajde. O, cheesecake. Kiski. Ja. Česa, nastavite samo. 3, 2, ide 1, profesionalno. go! Ne smije da ti padne. Ne, takvi, ne. Evo. No. No, continuați. Da kuća, bro. Sad tiši. Prva kuća. To je še to za ovo video. A ovo sada povijek ovakvi videa. Samo brate. Stavite like. Subscribe, stavite nekoj hit komentarše. Se gledamo naravno video. Brat, gang. Gdje? Ja sam u YouTube.